Да се не смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога. Вярвайте и мене. В дома на отца ми има много обиталища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си, тъй, щото гдето съм аз, да бъдете и вие. И вие знаете за къде отивам, и пътя знаете. Това му казва: Господи, не знаем къде отиваш. А как знаем пътя? Исус му казва: аз съм пътят и истината и животът. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Ако бяхте познали мене, бихте познали и Отца ми. От сега го познавате и сте го видели. Филип му казва: Господи, покажи ни Отца и достатъчно ни е. Исус му казва: толкова време съм с вас и не познаваш ли ме, Филипе? Който е видял мене, видял е Отца. Как казваш ти: покажи ми Отца? Не вярваш ли, че аз съм в Отца и че Отец е в мене? Думите, които аз ви казвам, не от себе си ги говоря, но пребъдващият в мене Отец върши своите дела. Вярвайте ме, че аз съм в Отца и че Отец е в мене, или пък вярвайте ме поради самите дела. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, делата, които върша аз, и той ще ги върши, защото аз отивам при Отца. И каквото и да поискате в мое име, ще го сторя, за да се прослави Отец в Сина. Ако поискате нещо в мое име, това ще сторя. Ако ме любите, ще пазите моите заповеди. И аз ще поискам от Отца, и Той ще ви даде друг утешител, за да пребъдва с вас до века. Духът на истината, когото светът не може да приеме, защото го не вижда, нито го познава. Вие го познавате, защото Той пребъдва във вас и във вас ще бъде. Няма да ви оставя сираци, ще дойда при вас. Още малко и светът няма вече да ме вижда, а вие ме виждате, понеже аз живея и вие ще живеете. В оня ден ще познаете, че аз съм в Отца си, и вие в мене, и аз във вас. Който има моите заповеди и ги пази, той ме люби, а който ме люби, ще бъде възлюбен от Отца ми, и аз ще го възлюбя и ще явя себе си нему. Юда, не Искариотски, му казва: Господи, по коя причина ще явиш себе си на нас, а не на света? Исус в отговор му рече: ако ме люби някой, ще пази учението ми, и Отец ми ще го възлюби, и ние ще дойдем при него и ще направим обиталище у него. Който не ме люби, не пази думите ми, и учението, което слушате, не е мое, а на Отца, който ме е пратил. Това ви изговорих, докато още пребъдвам с вас. А Утешителят, Светият Дух, когото Отец ще изпрати в мое име, той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Мир ви оставям, моя мир ви давам. Аз не ви давам както светът дава. Да се не смущава сърцето ви, нито да се бои. Чухте как аз ви рекох: отивам си и пак ще дойда при вас. Ако ме любехте, бихте се зарадвали за гдето отивам при Отца, защото Отец е по-голям от мене. И сега ви казах това преди да е станало, да когато стане, да повярвате. Аз съм истинската лоза и Отец ми е земеделецът. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, той я отрязва, и всяка, що дава плод, очистя я, за да дава повече плод.
Вие сте вече чисти чрез учението, което ви говорих. Пребъдвайте в мене и аз във вас. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдете в мене. Аз съм лозата. Вие сте пръчките, който пребъдва в мене и аз в него, той дава много плод, защото отделени от мене не можете да сторите нищо. Ако някой не пребъде в мене, той бива изхвърлен навън като пръчка, изсъхва и събират ги да ги хвърлят в огъня и те изгарят. Ако пребъдете в мене и думите ми пребъдат във вас, искайте каквото и да желаете и ще ви бъде. В това се прославя Отец ми, да принасяте много плод и така ще бъдете мои ученици. Както Отец възлюби мене, така и аз възлюбих вас. Пребъдвайте в моята любов. Ако пазите моите заповеди, ще пребъдвате в любовта ми, както и аз опазих заповедите на Отца си и пребъдвам в неговата любов. Това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да стане пълна. Това е моята заповед, да се любите един друг, както аз ви възлюбих. Никой няма по-голяма любов от това, щото да даде живота си за приятелите си. Вие сте ми приятели, ако вършите онова, което ви заповядвам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае, що върши господарят му, а вас наричам приятели, защото ви явявам всичко, що съм чул от Отца си. Вие не избрахте мене, но аз избрах вас и ви определих да излезете в света и да принасяте плод, и плодът ви да бъде траен, така каквото и да поискате от Отца, в мое име да ви се даде. Това ви заповядвам, да се любите един друг. Ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Ако бяхте от света, светът щеше да люби своего, а понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът ви намрази. Помнете думата, която ви казах. Слугата не е по-горен от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако са опазили моето учение, и вас ще пазят. Но всичко това ще ви сторят поради моето име, защото не познават онзи, който ме е пратил. Ако не бях дошъл и не бях им говорил, грях не биха имали. Сега обаче нямат извинение за греха си. Който мрази мене, мрази и Отца ми. Ако не бях сторил между тях делата, които никой друг не е сторил, грях не биха имали, но сега видяха и намразиха и мене, и Отца ми. Но това става и да се изпълни писаното в закона им слово. Намразиха ме без причина. А когато дойде Утешителят, когото аз ще ви изпратя от Отца, Духът на истината, който изхожда от Отца, той ще свидетелствува за мене. Но и вие свидетелствувате, защото сте били с мене от начало. Това ви казах, за да не се съблазните. Ще ви отлучат от синагогите. Даже настава час, когато всеки, който ви убие, ще мисли, че принася служба на Бога. И това ще сторят, защото не са познали нито Отца, нито мене. Но аз ви казах тия неща, та кога дойде часът им, да помните, че съм ви ги казал. Защото бях с вас, а сега отивам при онзи, който ме е пратил, и никой от вас не ме пита, къде отиваш. Но понеже ви казах това, скръб изпълни сърцата ви. Обаче аз ви казвам истината. За вас е по-добре да отида аз, защото ако не отида, Утешителят няма да дойде на вас, но ако отида, ще ви го изпратя.
И той, когато дойде, ще обвини света за грях, за правда и за съдба. За грях, защото не вярват в мене. За правда, защото отивам при Отца и няма вече да ме виждате. А за съдба, защото князът на този свят е осъден. Имам още много неща да ви кажа, но не можете да ги понесете сега. А когато дойде онзи, духът на истината, ще ви опътва на всяка истина, защото няма да говори от себе си, но каквото чуе, това ще говори и ще ви извести за идните неща. Той мене ще прослави, защото от моето ще взема и ще ви известява. Всичко, що има Отец, е мое. Затова казах, че от моето като взема, ще ви известява. Още малко и няма да ме виждате. И пак малко и ще ме видите.